Вижте го. Той е звезда. Вижте го. Видяхте ли? Той го помайства. Ще го снимаме през цялото време. Ще го снимаме ден и нощ. Пак ще те боли. Пак ще те боли. Ама ще го снимам и ще покажем мама. Не си знам. Видяхте ли? Той е някакъв нинджа. Но. Видяхте ли? О, не!